Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес ще говорим за проекта на бюджет, подготвен от Асен Василев, и за позицията на синдикатите. Гостувам и главният икономист на КНСБ Любослав Костов. За пазара на сила днес, за частните армии в света и в Русия и за съдбата на Вагнер, очаквайте разговора ми с автора на книгата «Частните армии. Еволюцията на войната», доктор Христо Тотонаров. Започваме с темата за парите. Здравейте и добре дошли, господин Костов. Здравейте. КНСБ, получихте ли проекта на бюджет, подготвен от Асен Василев? Кога ще има тристранен съвет? Не сме го получили официално, не сме го видяли черно на бяло, както се казва. Предполагам, че останалите социални партньори не са го, а в същото време чуваме за заседание на тристранния съвет края на тази седмица за комисии, понеделник следващата седмица за пленарна сесия на НСТС в Министерски съвет в гранитна зала. Така че аз се силно надявам да не ни го пратят в четвъртък вечерта и в петък да ни викат да ни питат какво мислиме по бюджета, да ни го пратят малко по-рано, все пак да имаме физически времето да се запознаем. Все пак бюджета на държавата заедно с мотивите и всички законодателни текстове около 300 страници и си изисква сериозно четене. И аз много често съм се чудил на разни икономисти и анализатори как 2 часа след като излезе бюджета излиза по телевизията и го коментират. Това си е сериозен труд и всъщност моя апел е към господин Василев и към правителството, възможно най-бързо да не го изпратят, тъй като това си е част от процедурата, съгласуването в рамките на НСТС и мнението на социалните партньори. Всъщност вие очаквате да го получите по официален път, но неофициално сте запознати с параметрите на бюджета. Да започнем с това как се постига дефицит от 3%, смъкване от 6,4 на 3. Да започнем първо с приходите. Там как стоят нещата? Аз мисля, че неофициално цялото общество е запознато, тъй като е публична тайна от 2 месеца, че капиталовата програма е значително надвишена. Там по линия на капиталовата ще има икономия и че всички са наясно вече, че приходите ще бъдат повече, особено данъчните приходи, от това, което беше планирано. Така че господин Василев по един естествен път, между другото, КНСБ от ден първи повтаря, че като пипне малко приходите и намалим капиталовата програма, около 5 милиарда лева ще се намали дефицита. И всъщност това са и заявените намерения от министъра на финансите до момента, които е казвал публично и които е казвал и в срещи дори с социални партньори. Така че капиталовата програма беше около 10 милиарда, ако не бъркам. 10,1 милиарда е капиталовата програма. Колко ще се уреже? Ами би трябвало да се уреже с около 2 милиарда лева, ако трябва да сме обективни и от гледна точка на инвестиционната готовност за проекти на правителството, тъй като сме средата на годината и за 4-5 месеца просто няма как 10 милиарда да изхарчим, ако ще е да сме най-инвестиционно ориентираната икономика в света. А 8 милиарда ще успеем ли да изхарчим? Ми също е съмнително, но ние така още от началото говорихме, че всъщност 2 милиарда е програма минимум, с която биха могли да бъдат намалени разходите по линия на капиталовата програма. Вече по линия на данъците, защото първо тримесечие вече има данни как върват те и на база на това, което е за първо тримесечие и на база на това, което беше заложено от министър Велко в нейния бюджет, се получава една голяма разлика, почти двойна, и като я екстраполираме тази разлика за 4 тримесечия до края на годината, се получават около 1,5 милиарда до 2 милиарда допълнителни приходи от данъци. Така че ето ви 2 милиарда от капиталовата програма и 2 милиарда от тук, 4 милиарда надолу. Сега, имало ли е спекулация от страна на служебния финансов министър? Първо, това завишаване на капиталовата програма, 10 милиарда, и второ, това подценяване на събираемостта на данъците? Не, аз мисля, че то не е въпрос на спекулация, по-скоро на всъщност служебния кабинет транспонира действащото законодателство такова каквото е, докато в момента се намираме в условията на редовен кабинет, който може да вземе вече политическите решения за това от какво имаме нужда в момента и от какво нямаме нужда. Разбира се, от една точка на времето, когато е правен бюджета, предполагам, че министър Велкова е допускала възможност за изпълнение на тези 10 милиарда, но времето мина. Всъщност тя го представи този 6,4% дефицит преди повече от 2 месеца ги представи, така че за това време почти нищо не се изпълни по капиталовата програма. В момента тя е реализирана на около 15-20%, ако не се лъжа. Както казах, половината година е минала. Така че те нещата остаряват. И всъщност това, което министър Василев сега би трябвало да направи, е да ги актуализира по начин, който да свие дефицита по естествен път, без това да води до загуби за обществото, особено за домакинствата и за работещите, тъй като те понасят основната тежест на политическата криза и на инфлацията, ако щете. Има ли опасност капиталовите разходи да се урежат още, например до 5 милиарда? Ами и това как ще се отрази, например, на работата на общините? То не е въпрос на урязване. Ние планираме нещо. И на края на годината трябва да видим дали сме го изпълнили. В момента всички сме в една процедура на това да
планираме кое е най-вярното число в края на годината. Ако трябва да сме честни, нито една от последните 10 години не сме си изпълнявали капиталовата програма. Тя винаги е била изпълнявана на около 65-70%. Така че, ако видите колко е 70% от 10 милиарда, това са 7 милиарда. Затова ви казвам, че 2 милиарда надолу е програма минимум. Предполагам, че ще бъде повече накрая, като отчетем бюджета на касова основа. Но, все пак, всеки финансов министър, и аз да бях финансов министър, ще да си оставя някакъв буфер, макар и малък, за непредвидени обстоятелства. Така че, предполагам, че и повече от 2 милиарда ще бъде реалното неизпълнение. Тези капиталови разходи бяха включени даже парите за култура, тия 36 милиона, за които протестират. Ами тези, сега извадени ли са? Тези 36 милиона от това, което чуваме, всъщност те трябва да бъдат върнати на културата. И не само те, а всъщност делегираните от държавата дейности в функция култура трябва да нараснат, така както нарасна инфлацията през последните две години, тъй като хората, които работят в читалищата, в библиотеките и в културните институти, не са получили нито лев. Пък това са хора с висше образование най-малкото. И мисля, че във всяко село има читалище, във всяка малка община има градска библиотека и не сме стигнали още такава висока степен на еволюция, че да нямаме нужда от тези неща. Аз мисля, че това трябва държавата да бъде малко по-активна и тук точно за култура трябва, освен да се върнат парите, да се дадат повече, за да компенсират инфлационните процеси. Сега казвате, ще се намерят пари. Приходите някакси ще се осигурят. В частта разходи обаче как стоят нещата? Ще има ли достойно увеличение на доходите, така че да тази инфлация натрупана да се поеме? Ами тук са два дебатите. Първият дебат е всичко това, което министър Велкова беше планирала като транспонирано законодателство, да бъде запазено от настоящия министър, господин Асен Василев. И тук ще отворя една скоба. Преди изборите ние правихме срещи с всички партии. Господин Василев дойде в КНСБ, изслушан и много внимателно в продължение на 2 часа и накрая каза, че ни поздравява за това, което сме формулирали като програма, искания и политики. И даже ни каза, че всъщност това, което синдиката иска, не е много амбициозно. Всъщност програмата на Продължаваме промяната е доста по-амбициозна от нашата в областта на доходите. Е, това беше казано преди изборите. Ако е така, в момента очакваме точно от министър Василев, бидейки финансов министър, да обезпечи доходите на всички. При всички положения 125% за педагозите от средната заплата, това, което беше сложено в бюджета на госпожа Велкова, онези 15% за общините и онези, които не бяха получили никакъв ръст през 2022 година, агенции на терен, там 10% бяха дадени, тези пари трябва да бъдат запазени и върху тях трябва да се надгражда. Става въпрос за около 400 милиона лева за полугодието, за да може да компенсираме кумулативната инфлация за последните две години, от която от около 30%, да я компенсираме навсякъде и накрая, като сложим един знак за равенство, да кажем, че няма човек, който да работи в обществения сектор и да може да си позволи по-малко стоки и услуги, отколкото преди две години. Това не е приближаване към средните стандарти на живот, не е реална конвергенция, но поне няма да бъде загуба, тъй като в момента много хора обедняха, пък не спряха да работят за този период, макар политиците да не спряха да се карат. Вие казвате какво трябва да се направи, какво обаче предвижда бюджета. Ще се вдигне ли, например, минималната работна заплата, да започнем от тук? Ами ние чухме в парламента, че го отхвърлиха. Мисля, че БСП бяха предложили такъв законопроект, който от 1 юли да отиде на 850, точно това, което и ние настоявахме. Между другото, това ще струва на бюджета 175 милиона лева за полугодието. Така или иначе имаме законодателство да изпълняваме в кодекса на труда в член 244, който казва, че от 1 януари, буквално след няколко месеца, минималната заплата отива около 950 лева. Ние искахме една стъпка по-рано, 6 месеца по-рано, за да може да компенсираме загубената покупателна способност у хората с ниски доходи, малко да намалим неравенствата и да е глътка и за бизнеса, ако щете. То малко парадоксално звучи, но едно е плавно да вдигаш минималната заплата, друго е наведнъж 200 лева. Бизнеса и 10 лева, като вдигнеш заплата, казва, че ще фалира, пък представям си какво ще стане след няколко месеца, като обсъждаме бюджет 2024. Така че депутатите го отхвърлиха. Очевидно, щом са го отхвърлили, предполагам, че и в бюджета няма да има предвиден ръст, но това не означава, че ние няма да го искаме, че няма да протестираме за него. Така че още утре ще направим заседание на стачните ни комитети в КНСБ, сутринта се събираме и ще обсъждаме подробно цялата ситуация около бюджета, недофинансираните сектори и в крайна сметка ще излезем с конкретни решения какво ще правим от тук нататък в рамките на цялата бюджетна процедура между първо и второ четене. Националния стачен комитет, казвате. Това означава, че може да има и национална стачка, не всеки сектор сам да се бори. Това е органа в нашата организация, колективния орган, който взима решенията за действията, които предприема синдиката в било то на регионален или национален принцип, било то за някой отрасъл или като цяло за икономиката.
Не мога да ви кажа какви ще са решенията. Той е от над 100 човека този орган, така че утре трябва да се съберем, да обсъдим подробно всеки, да си каже болката, да видим къде не е имало ръст на заплатите, къде е имало и хората са доволни, защото има и такива места, но за съжаление не са много. И като съберем 1 плюс 2 плюс 3, ще видим накрая каква е готовността на работещите да протестират или пък да не протестират. Дай Боже да няма протести, но в крайна сметка това не е работата. Ако много сектори останат недофинансирани и държавата отстъпи като дял спрямо това, което е било до сега, естествено е, че хората ще бъдат недоволни и трябва да изразят своите искания в някаква форма, било то протест или стачка. Вече имаше предупредителни стачки на няколко места, припомням. Тоест, вие ще обсъждате стратегия, какво да направите между първо и второ четене на бюджета. Аз мисля, че това всяка уважаваща себе си организация трябва да го направи. Мисля, че по същия начин действат и другите социални партньори. И в крайна сметка с компромиси, с диалог, разбира се, най-добре е да седнем на масата и да дебатираме, но в крайна сметка, ако ни поставят пред свършен факт и не ни чуят, особено за НОИ, за НАП, за Националното радио, за културата, за такива сектори, които ясно, че от 2-3 години не са давани никакви пари, пък хората не спряха да се трудят и където разликата е огромна. Всъщност има такива сектори, където разликата е от над 20% между това, което им е дадено и кумулативната инфлация. Има такива, където разликата е 5-6 до 7%. Така че различно нивото на недоволство, но като цяло идеята ни е да консолидираме едно общо мнение, една обща позиция около това, което се случва, за да може все пак да, как да кажа, да бъдем и по-аргументирани в това, което защитаваме. В НАП всички казват, там заплатите са високи. Заплатите са високи в НАП и да, и големи бонуси, предполагам, се раздават, само че за една малка част от работещите, за шефовете говоря. Всъщност хората в НАП, хората на терен, които събират рекордно високите приходи, с които не спреха да се хвалят всички финансови министри последно време, всъщност тези хора не са получили нищо последните 2 години и те са заложници на своите шефове, тъй като техните шефове постоянно са по новините и ги дават с високите заплати и бонуси. Всъщност от 50 човека, които взимат наистина високи заплати, има едни други 5000, които са, как да кажа, пчеличките по места, които събират данъците и не са получили нищо. Така че колко тези хора заслужават. Колко вземат тези пчелички средно? Ами, различно е. Определено в териториалните по места поделения е доста по-ниско заплащането. Същото важи и за НОИ. Говорим заплати от между 1000 и 300-400 лева брутни заплати. Като платите данък и осигуровка, отивате някъде около малко над минималната заплата. Пък хората в НОИ, например, преизчисляват пенсиите буквално на всеки 3 месеца, в зависимост от хрумванията на депутатите. Хората в НАП, като са събрали рекордни приходи, ми очевидно се свърши работата и това е индикатор, количествен индикатор, който измерва тяхната производителност на труда. И така нататък. Културата по същия начин, Националното радио, там е същата ситуация, там скоро също правихме протест. Хората излизат на предупредителни стачки. Аз предполагам, че и друг път съм го казвал, ако няма някакво кардинално решение и обща политика по доходите за всички, която да компенсира първо инфлацията назад и второ тази, която е прогнозирана до края на годината от около 10%, това нещо, според мен, ще се консолидира и ще прерасне в един голям национален протест, който, разбира се, КНСБ ще оглави. С едно изречение само, за да приключим, с колко смятате, че трябва да се увеличат заплатите? Ами, аз го казах, прогнозираната инфлация процент тази година е 10%. Ако искаме да си запазим нивото на покупателна способност, а да то да не намалява, 10%. Ако искаме да се придвижиме малко напред, то всичко над 10 е добре дошло. Но това като втора стъпка. Първа стъпка – компенсиране назад, тъй като хората загубиха много и някакси бизнеса компенсираха го с 8 милиарда, дигна си печалбата, обаче никой не се сети да компенсира загубената реална покупателна способност, която всъщност поражда популизъм и дезинформация в обществото. Добре, благодаря ви. Утре КНСБ обсъжда дали да има протест между първо и второ четене на бюджета, който все още не са получили официално.